Денят в 13 с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър ден, благодаря, че сме заедно и днес. Ето важните теми с анализи и коментари до 13 часа. Днес е 14-я ден от протестите в България и по света на българите, които искат оставката на правителството Борисов 3 и на главния прокурор Иван Гешев. Явно политико-парламентарните средства, като вот на недоверие, не дават резултат, а властта в лицето на Томислав Дончев и Деница Сачева с изказвания вече опитва да омаловажи протестите, които запазват своя спокоен характер, и явно това е било причината да бъдат, знаете, замразени оставките на министрите на Пеевски в кабинета и да се разчита на умората и на летните отпуски, както и на заплахите за това да се отложи машинното и електронното гласуване, заплахите за счупването на държавата. Всичко това да бъде използвано за омаломощаване на протестите. Какво мислят за това две от протестиращите българки в Холандия? Двете Цветелини, както ги наричам, Цветелина Стоилова и Цветелина Стаменова. За тях, за това ще говорим с тях след малко. Включвам ги пряко от Хага. Добър ден и благодаря, че сте с нас. А за политическия поглед върху защитната тактика на властта ще говоря до вечера с Димитър Делчев, лидер на движение България на гражданите. И тъй като всеки ден ви показвам снимки от протестите, днес ви предлагам снимката на Георги Шопов. Снимка, която предизвика фурор в социалните мрежи, и е снимка на една от охраняващите протестите полицайки. Не е единствената и не само тя е красива. Не мога да ви цитирам всички коментари под снимката във Фейсбук, но те са от коментарите от отиваме, там сме, през всеки ден ще е така, до тя е подходяща за главен прокурор. Вчера ви казах, Камерата на представителите на Конгреса на Съединените щати единодушно прие поправката за санкциите срещу строителите на Северен поток 2 и на Турски поток, потокът, който продължава и в България. Впрочем, въпреки че Бойко Борисов се опитва да прекръсти тук газопровода от Турски на Балкански, ясно е, че санкциите ще бъдат въведени на територията на България с всички финансови и репутационни последици, както стана впрочем и при Южен поток. Въпросът е, кой ще изплаща тази явна авантюра на кабинета Борисов 3, който чрез Булгартрансгаз емитира дълг за 400 милиона евро, плюс вече теглените 200 милиона евро. За това ще говоря с Христо Казанджиев от Българския енергиен и минен форум. Добър ден, господин. Добър ден на вас и на нашите зрители. Благодаря, че сте с нас. Когато Атидже Вели пише писмо за платени евросредства на Джемиле Вели, разследващия сайт Биво публикува, виждате, скандален документ, подписан от бившата шефка на Държавния фонд земеделие Атидже Вели. Документ, който разкрива как се раздават европейските фондове на роднини и свързани лица. Става дума за проекта на свекървата на нейната сестра Атидже Алиева Вели, като разпоредител на еврофондовете, подписва документите за проекта. Това е очевиден конфликт на интереси, който обаче не е бил деклариран. За този скандален случай ще говоря до вечера с Димитър Стоянов от сайта Биво, но и не само това. Ще го питам какво става с анализа на записа с гласа Ала Борисов. Какво става с исканите от тях документи от Регионалното министерство за новия кей на летните сараи на Доган? А иначе от темите, които следим в денят, трябва непременно да отбележа, че президентът Тръмп призова и призна сериозността на положението с епидемията от COVID-19 в Съединените щати и затова призова при невъзможност от този социална дистанция да бъдат носени маски от всички. Непременно трябва да отбележа и това, че след финансовите пазари петролът е оптимистично настроен от новините за приемането на плана за възстановяване на Европа. Брент достигна тази сутрин 44 долара за барел, което е за пръв път от месец март. За възстановяването на показателите голямо значение имат и обнадеждаващите съобщения от няколко лаборатории по света, че ваксината срещу коронавирус е на ръка разстояние. Освен това, тъй като ще говорим много за
Разбира се, енергетика. Трябва да отбележа и това, че днес преди онлайн заседанието на правителството, министър-председателят Бойко Борисов заяви, че от днес вече за студен резерв, така наречената разполагаема мощност за електросистемната, за електросистемата на България, няма да бъде използван ТЕЦ Варна, който е собственост на Ахмед Доган, а ще бъде използван отново държавният ТЕЦ Марица Исток. Големият въпрос е, защо след протестите, защо след осветяването на връзката ГЕРБ-ДПС това решение на Борисов, което министърката Теменушка Петкова ще представи пред депутатите, защо това решение се взема едва сега? От 2018 година до днес Ахмед Доган чрез ТЕЦ Варна е получил 55 милиона лева. Две думи за времето сега. Отстъпка напред секунд. Отстъпки без договор, достъпни за всеки. Получаваш автоматична отстъпка за следващия месец. Прилага се за всички електронно подготвени пратки и услуги. За по-големи отстъпки сформирай група Фамилия. Включи до 5 участници и играйте за групова отстъпка. Повече пратки, по-големи отстъпки. Виж повече на econt.com. Дай 5 и да направим отстъпка напред. Две думи за времето на фона на тези прекрасни кадри на живо от плажа Лагос на Атлантическото крайбрежие на Португалия. С поздрав и към тези, които ни гледате в чужбина, да кажа, че днес в България ще бъде слънчево. След обед с временни увеличения на облачността ще духа умерен вятър от северо-исток. Максимални температури между 30 и 35 градуса. В София 30 градуса. The new fully electric Kia e-Niro comes with a range of up to 455 kilometers in a single charge. So you're free to go wherever you want. You can enjoy the sun at the beach. You can go skiing. Or you can drive home after a hard day's work. There's nothing like a Niro. Kia, the power to surprise. Ето и за секунди състоянието на чистотата на въздуха в София на живо от сайта airsofia.info.